Хората са обсебени от мисълта за необятната вечност. Питаме се дали споменът за делата ни ще отеква през вековете. Дали ще мълвят имената ни дълго, след като сме си отишли. Дали ще се питат кои сме били, колко храбро сме се били и как сме обичали. Ако дойдеш, ще ни грози опасност. Ще ни преследват. Боговете ще ни прокълнат. До сетния си ден ще те обичам. Менелай ще ни убие. Не се бой от него. Не се боя от смъртта. Обичаш ли ме? Би ли ме защитил? Смъртта не е нито героична, нито поетична. Искаш да умреш в името на любовта, но не знаеш нищо нито за смъртта, нито за любовта. Ще си я върна. Ще изпепеля Троя. Искам да я убия със собствените си ръце. Не може да имаш целия свят, Агамемнон. Твърде голям е, дори за теб. Никой до сега не е завладявал Троя. Казват, че е непревземаема. Мирът е за страхливците. Империите се градят с войни. Агамемнон давна иска да ни унищожи, но боговете закрилят само силните. Агамемнон не може да се мери с боговете. Ахил, ще те запомня. Хората говорят за теб. Казват, че майка ти е богиня и че ти си безсмъртен. Ахил е толкова своенравен, че като нищо ще се обърне срещу нас. Този човек е роден убиец. Докато Ахил се сражава само за себе си. Ахил е минало. Войн без родина. Това ще е най-голямата война в историята. Нужен ни е най-храбрият войн. Историята помни смелите. Ученик на самия Ахил. Царе биха ти завидели. Смел си като боговете. Чест е да се бия рядом с теб. Тази война ще се помни вечно, както и тези, които участват в нея. Дойде, защото искаш името ти да се помни вечно. Теб не те е страх от никого и си роден за тази война. Ако останеш, ще си намериш чудесна жена. Ще имаш деца, после внуци. Ще те помнят, когато си отидеш. Но когато твоите деца и внуците ти умрат, ще бъдеш забравен. Ако заминеш, ще се покриеш със слава. И след хиляди години ще пишат за победите ти. Светът ще помни името ти. Но ако заминеш, повече няма да се върнеш. Славата ти върви ръка за ръка с твоята кипел. Жените винаги са харесвали Парис, но този път е различно. Ако я върнем в Спарта, Парис ще я последва. Не можем да спечелим тази война. Враговете ни нападат от векове, а стените още се държат. Щом искат война, така да бъде. От всички любимци на боговете не го мразя най-много. Има ли цар, който сам си води битките? Царете коленичиха, но не пред Ахил. Отдаваха почет на мен, не на Ахил. Историята помни царете. Той не е мой цар. Преди да умра, ще се смее над жалкият ти труп. Спарта не е моят дом. Родителите ми ме изпратиха там, когато бях на 16, за да се омъжа. Не познаваш Менелай, нито брат му. Ще изгорят всяка къща в Троя, за да ни намерят. Дори да повярват, че не сме в града, пак ще го изгорят. Черни платна. Това е Ахил. Какво прави този глупак? Този човек иска да умре. 50 души ли смята да превземе брега? Това са най-страшните войни в цяла Гърция. Пролива ли се кръв за мен? Мирмидонци, вие сте по-добри от многохилядна армия. Не забравяйте колко сме смели. Ние сме лъвове. Знаете какво ни чака на онзи бряг. Безсмъртие. Братя, то чака вас. Троя е нашата майка. Защитете я. И явно си или много смел, или много глупав. Ти си, Хектор. Знаеш ли кой съм? За теб войната е игра. Той се бои от мен. Да се бои? Аполон е бог на слънцето. Не знаеш нищо за боговете. Виждал съм ги. Как се казваш? Бризеида. Страхуваш ли се? А трябва ли? Не се боя от мен. Нека другите се боят.
Ако можеш само да убиваш, се прокълнат. Не искам никой да умира. Нека Агамемнон помоли да се върна. Нощем виждам лицата на всички, които съм убил. Стоят на отсрещния бряг на Стикс. Чакат ме. Поздравяват ме. През живота си съм водил много битки. Може би много повече смисъл има в това да се биеш и да защитаваш любовта си. Ти си велик цар, защото обичаш родината си. Виж гарваните, не са вкусвали царски син. Страхливец съм. Теше да ме убие. Отказах се от гордостта си, от достоинството си, за да живея. Виж го! Заради него ли ме напусна? Не искам герой, а мъж, с когото да остарея. Синовете на Троя никога няма да се подчинят на чужд владетел. Тогава синовете на Троя ще умрат до един. За Троя! Знам ги мъжете като теб. Разбирате само от битки. Мирът ви обърква. Грешиш. Защо избра този живот? Кой живот? На велик воин. Не съм избирал. Аз съм такъв, какъвто съм. А ти? Защо избра да обичаш Аполон? Любовта трябва да е взаимна. Харесва ти да ме дразниш. Боговете ни завиждат, защото сме смъртни. Защото всеки наш миг може да е последен. Умеем да ценим красотата. Сега в този миг ти си красива и той няма да се повтори. Направи го. Лесно е. Не те ли е страх? Всички ще умрем. Иначе няма да спреш да убиваш. Няма. Твоя пленница ли съм? Моя гостенка. Мога да си тръгна, когато реша. Точно така. Откажи се от този живот. Откажи се от Троя. Не отивай утре. Аз не искам да се бия. Не искам да те купя. Няма да го понеса. Хектор ми е братовчет. Добър човек е. Моля те, не се бий с него. Умолявам те. Умолявам те. Хекторе! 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 Сега знаеш с кого се биеш. Между лъвовете и хората няма оговорки. Ще те оставя без очи и без език. Ще се луташ из подземния свят и всички ще знаят, че ти си глупакът, който си въобрази, че е убил Ахил. Загуби Патрокъл. Уби братовчет ми. Това няма край. Не, няма край. Целунах ръцете на човека, който уби сина ми. Със собствените си очи видях как по-големият ми син умира. Как го влачиш с колесницата си. Възхищавам ти се. Дай ми тялото. Той заслужава достойно погребение и ти го знаеш. Никой баща не е имал по-добър син. Беше най-храбрият войн. И ми отне всичко, Ахиле. Ако ти дам тялото и те пусна, това няма да помогне. Утре пак ще бъдеш мой враг. Не съм искал да те нараня. Върви. Това е дар. Да го занесем в храма на Посейдон. Трябва да го изгорим. Да го изгорим? Това е дар за боговете. Чуй ме, Зевсе! Пълна се, че ще изравня стените на Троя със земята. Ако гърците влязат в града, ще избият мъжете, ще хвърлят децата от гръцките стени, ще отведат троянските жени и ще ги превърнат в рубини. Нека изгори! Изравнете Троя с земята! Изпепелете я! Унищожете Троя! Войни на Троя! Вие сте истински бойци. За мен беше чест да ви предвождам. Лодкарят ни чака. Предлагам да ни почака още малко. На този свят или на другия ще бъдем заедно. Къде е Бризеида? Парис! Не дей! Не дей! Спокойно. Всичко е наред. Ти внеси мир в моя живот. Някога за мен ще кажат, че съм живял по времето на велики мъже. Славата е преходна, но тези имена няма да бъдат забравени. Един ден ще кажат, че съм живял по времето на Хектор, конеукротителя. Ще кажат, че съм живял по времето на Ахил.